Сега от българското към гръцкото море, руски и български мафиоти превземат северната част на страната. Това сочи разследване на гръцки медии. Какви са схемите, кои са потърпевшите и ще се отрази ли това на хилядите българи, които избират съседката ни за своята почивка? За това ще говорим сега с криминалния журналист от Телеграф, Захари Белчев. Здравей! Здравей! Българи и руснаци, мафиоти превземат северната част на Гърция. Как го правят? Ами те си имат контакти от доста време, тези наши тук от криминалния контингент и съответно гръцкия контингент. Те всъщност е доста така силно казано руснаците са рускоговорящи гърци, понтийски гърци, които са общо взето от Грузия, от Азербайджан. В години наред там ги заселват в тази част на Гърция, северна Гърция, тъй като тези райони са по-обезлюдени. И от тази гръцка диаспора от бившите съветски републики те се заселват и всъщност пък повишават нивото на престъпността в иначе тази спокойна част на Гърция доскоро. Нещо ново ли е това или са схеми, които действат от много време, но ние като че ли разбрахме за тях сега покрай инцидента в заведението в Ханиоти? Покрай този инцидент като че ли ескалираха нещата, вече започна да се говори за това нещо, иначе тази тенденция е поне повече от 10 години, но постепенно търпи развитие и нараства. Те си контактуват, вече границата се минава свободно, двете държави са членове на Европейския съюз, нали? Проблема е никакъв. Плюс това тази част на Гърция се развива туристически вече, основно с посещения на българи и румънци. Сигурна съм, че в момента ни гледат много хора, които обичат тази част от Гърция, обичат да пътуват там. За какво трябва да внимавате? Има ли някакви заведения, които да не посещават или някакви райони, които да избягват? Тоест тази криминална престъпна дейност в какво се изразява? Това конкретното заведение, където стана инцидента, то привидно си е гръцки бар. Даже е бил доста популярен до преди няколко години. След това фалира или не знам какво се случва, затваря. И всъщност той започва да работи от около месец преди този случай. Като инвеститорите са българи, собственик се води грък от тези понтийските гърци, който е един вид подставено лице. Значи там тенденцията е, че има доста такива заведения и въобще и хотели, които привидно са на гръцки собственици, на хора с гръцко гражданство, но инвестициите са от българи, и то българи от сенчестите групировки от близкото минало. А тези групировки функционират ли и в България, или това са тази престъпна дейност се организира и се провежда само там? Ами това са си части от групировките, които ние добре познаваме от годините на прехода, които инвестираха по българското Черноморие, въобще в туризма в България, и сега се насочили в тази част на Гърция, защото там е един печеливш бизнес, който има голям интерес. Виждаме колко хора предпочитат да ходят в Гърция, вместо да идват на българското Черноморие, и съответно нормално е там да се търси такова развитие. Тоест това, което гледахме в Слънчев бряг, вече ще го виждаме в северна Гърция. Пренася се. Значи, ако си спомняте, преди така вече не толкова скоро време, имаше един спор за парко място в началото на сезона на Слънчев бряг. Сега пък се оказа, че е спор за забавен сервитьор или некачествена поръчка, така че нещата са доста, има прилик. Да, удължихме границата, както се казва, разширихме я. Благодаря много, че беше гост на нашето предаване. Беше много важно и интересно всичко, което разказа Захари Белчев, журналист от Телеграф.